изграден. And that was a cult hit. Филмът е отличен. Това само негатив, това дори не е филм. Филмът е забранен. Да бе, копле, е гонал, тук го виждам, че е брак. Incoms Project и много други представят Action. Една история за каубой, индианци, извънземни, гангстери, още гангстери, още повече гангстери. Евреи, африканци, мексиканци, руснаци, японци, българи. Чукундур. Тапанар. Красавици. Нинджи, каратисти. Едно ченге. И едно куче. Един филм на режисьора не се чете. Във филма ще видите бой, престрелки, каскади, убийства, експлозия, бонус експлозия, любов, секс, пари, коли, диаманти, малко мръсни думи, A, B, C, майката? И още нещо. Внимание! Филмът не съдържа творчески търсения. Тъга, изнасилване и... I'm motherfucking John Keller. I'll make even this a hit. Action.